давай. Марио, Марио! Може се избори мина в защита от Даши. Даши, видите вие. Гога! Как ще окома срещу голема? Къде, къде? Напред, бе, напред, бе! Аре, ти си къса, ти те бута се прокатя. Мелига се! Даши! Имаш мама! Айде, бе! Никола! Дай малко, давай! Жоро, тръгни напред и лъжи! Това беше непредвидено! Давай! Иро! Давай, става напред! Давай, Криша! Не! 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 В него бе, в него бе, в краката му бе! Дуспа! Никой не е видел. Раздели първа, бе, дай три път, да ви ще направим. А, така. Още е да пърда, отка. Не! За глава, за глава. Жоро, подавайте се на това, не мога в карата. На дебелия гол не мога в карата отдалече. Дуспа! Миро е лови с ръка! Давай напред! Засада! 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 А, нали без засади? Това засада! Има, има! Засада има там на дерека! Играй, играй, бе! Играй, бе! Аз съм от децата. Ела! Няма такива! Ние ставаме повечето да. Ние повечето не играем. Е, подавайте си, подавайте си! Няма такива! Ни искаме! Подавайте си! Айде ме, малко кратко на Марина, е малко назад, ти. Трябваше да ти я дам за глава. Тръгнах, бе! Долу ниско, бе, Веро! Долу ниско, бе! Айде, бе, ей! Стой, бе, Веро! Айде, бе! Лекче, бе, Веро! Никола! Долу по земята! Ако оцели Марин, печели! Фол, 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 фол! Панаго! Панаго! Фо, фо! Дай фо! Фо, фо, айде играй! Айде играй, играй, айде! Дай му фо! Дай му фо, ще го мине! Дай, дай, оттамът да пробваш да я вкараш. Кога, айде! Като му дадеш фаул и му минава. Дай, коридор! Буй, айде! Айде га, гол! Вега му мина! Нищо
Вело, извежи топката долу ниско, бе. Бат, Вело, долу ниско топката, бе. Сашо, чук не, Сашо. Видях, Марин, викам, той от нашите. Марин, готвай ли в камерата? Не! Жоро, ма гони отзад, айде. Вело, стигай да бъде назад, бе! Ама вие като отидете напред, не връщате после. Айде, Марио! Я ще ми се във форма. Жоро, на дебеля му би ниско, че не мога да се навежда. Горе ги лови. Само свали ще вкара ви голови, пак ще ви. Долу ниско свалите топката. Вело! Вело! Пет пъти я връщаш назад топката и ще ти вкарат голови. Давай напред, изнасяй. Какво ме даваш назад? Давай напред, а така да стане. Еми ти като я връщаш тук, какво прави? Нищо. Не може да съм топката. Дигни ми на цели, Марин! И той какво направи? Излезе, излезе, излезе! Айде, стига от там за глава! Аз съм десетър! Три глави, четири глави! Аз дете, Гени! Лекичко! Аз съм за контра! Лекичко! Аре, бе! Аре, Саше! Ето, Вало, Вало! Е, Вало! Напред, бе! А така! Мари, не само се пречиш, Мари! Маричо! Кто стане? А така, давай напред! Виж как направих атаката! Е, няма ли се върнете отзад, бе! Ти си, Марио, скачи! Кой ще тича, бе? Аре, бе, нямате защита отзад, бе! Само може да бягате като боги, ще ви мотаме както искате.
Мерси! Аре бе, какъв подарък ви даде? Гол! Айде! Резултатът е равен! Айде, резултатът е равен! Долу ниско му бий, ти кам, дебеле, не мога спре! Не мога ги фане долу! Ниско, ниско, долу! Давай, давай, те се измориха, айде! Атака, подавайте! На кой бе? На кой бе, Марио? Пас! Подавай на човек! Жоро, подай бе, не се мори така бе! Пас! Ей, ти кога се научиш на празна врата? Ей, Валео, кога се научиш на празна врата да биеш страни? Нема вратаря! Мария, това го твой! Има двама вратари, бе! О, точи нога, точи! Давай, давай, давай! Дайте, играйте, играйте! Играйте, бе, играйте, бе! Още един гол ви трябва, бе! Айде един гол и ще свирим края, айде! Излез! Айде, Марио, бързо! Пас! Айде, Ники! Пас! Айде напред, Жоро! Ей, на кой даре там? И ти не знаеш. Ми гледай хубаво. Айде, Валео, пас! Айде, Жоро, обръщ ли. Сморяваме, бе, не така. Играте си възрастни. Малко! Все пак, ние сме възрастни хо. Давай, давай, те капнаха, айде, давай, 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 играй. Абе, кой правиш пъти, бе? Там не мога вкараш го. Но не, дебелия гол не мога вкараш отгоре. Би долу ниско. Той е виж, че е фанал цялата врата. Айде, Миро! Ей, с левия спира, с левия, не с десния. Другото! Спани го, бе, спани го, бе! Айде, Димитриски в центъра. Абе, ми искам да ви се прехарите. Ебе, само с глава се бри нашите. Аре, 50 стотинки. Мите! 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 Тата много. Да. Малки са, слаби са. Ние сме големи. Взеща магистралата, после сега спак. Пълно ли е с народ на магистралата? Ти кой искате, дай само съм. Избяхте един да се Олимпия, бе. Ма къв лукол, още долу ли си излязвам, а? Сега върни се надолу. Ми, то там има надолу връщане. Ти си излязвал на Ботевград. За какво мина в цялата работа? Ти трябваше да минеш през целия град Ботевград. Да ври, да вриш по края до жира, да минеш на ръба конака, от там не може да стееш никъде. Сега има ли коли пълно ли? И сега чека с цяла година там, върни се обратно. Като взлезеш на Лукоела, не може ли се върнеш обратно? Ти няма къде да пресечеш лентата. Там трябва да има някъде. Къде? Ми питай ги там, спри там и ги питай. Иначе отгоре отиваш 4 часа. Спри на Лукоел и питай откъде е за това. Трябва да има обратен път. И сляз най-отдолу. След това минаваш през Ботевград. Минаваш през Ботевград и стигаш до разклона и завиваш надясно и минаваш по края завира. Като минеш по края завира, ще излезеш. Ще минеш под виадуктите и ще ги видиш. И то се върви пътя по край Гундидето на Витиня убит и продължаваш нагоре. И караш, той е хубав път и се го асфальтира. И караш напред до горе, дето има един разклон. Ма гледа се върнеш оттам, защото горе ще чакаш. Питай там някой, той ще кажа, виж някой кола вратно.
Какво се качува горе? А? Сега играят малко с проблемите. От 2 часа. Бащите. Първо се разлиха трите отбора. Връщайте се надолу. Играй бе, Никола, по-твърдо бе. Пас! Жоро, долу ниско! Ниско, ниско! Жоро, ниско, не между краката, бе! Абе, до градата, бе! Играйте, бе! Аре, гонете го, бе! Играй без тъчо, айде, играй! Играй без тъчо, айде! Ади! Ади! Жоро, подай, Жоро, подай! Е, тук е от само татъка. Деца, само за момент! Деца, деца! Айде тортата! Долу ниско! Ей, будава! Ей, ти 100 пъти! Ей, ще го стрижа! Ей, Валяло, ще те стрижа вече!